Здравейте, драги приятели. Тук с Бацеви, Тишо, пиеме кафе. С Мадурчо. Днес сме вече 22-ри. Аз паркирах на 20... На 20? На 20 аз паркирах. Вчера? Не. Оня ден. Аз вечерта паркирах на 20. На 20? Вчера снимах нещо, но ние се напихме едно друго. Спал съм цял ден, после цяла нощ спах. Беше трагично. Да не знам какво съм снимал, какво се е получило. Да знаете, един ден бях в кома. Може и да не качвам нищо от този ден, но съм снимал ден, но пиянските пиралти не ми се качват. Та ще преценя дали ще стигне до вас или не. И Тишо дойде вчера сутринта, тъкмо аз се прибрах, че ходихме в Лондон. После ми направи яйца, ядох и легнах, защото бех нокаут. Ма не бех чак толкова, знай, ама пак... Ти тъма се беше оправен, можеш да... Ти беше готов за нови подвизи. По принцип да, ама щеше да стане много. Но... Си спал днеска до обетите. После те с колегите са си хапнали, пинали, аз станах към 5 часа, вие бекте си легнали, ядох и после пак си... Не, бе, аз си пинах и... Я не да, знам, че ти не пиеш. И бегам. И си отдох се. Събаря съм се облещил по 4:30. Верно е. Ими якото съм си легнал 5 часа вчера. Ми аз станах и сега при... ходи до туалетна. И то се събуди, защото ми се яко пикаше. И гъм не мога повече. Я одих. Банята много тесна. Много. Днес утре трябва да се къпане. Със сигурност. От вечер поне като съм минал. Вземам нещо. Ами да. И... Утре, не, да, утре, 23-ти, 2 часа, трябва сме тук на входа на паркинга. Само не пускай музика. Не, аз музика нямам. О, бе, верно ти. Ей, гледаш ли сериала, какво ще кажеш? Ти кажеш направо така магръбна от този сериал, че не ама не са всичките сезони, трябва да намериш някой да ти ги изтегли. На мен не ми занимава. А и тоя лаптопа ще остане. Но откраднато... Откраднат живот. Живот. Има още... Има още поне толкова сезони. Късът. На втори сезон. Тук бе стигнал. Много добър. Много. Ей, чай да пишеме на... Къде те сте? Да пишеме на Краси Джантов. Я го виждах хубавия ден на Дюнкер. Да, той ми каза. Ще го опишеме, той вече се е прибрал Краси Джантов. Звънни му вече, звънни му направо. Ама може и да не стане, те се прибрали късно. Той, да я знам, към 12, да, кацнал, докато се е прибрал 2-3 часа. Най-вероятно не стана. Верно, сега 9:30 в България. Спи. Що много говаря, той бързо говаря. Няма го буда, айхо. Да каже как е минало, що е минало. Ай, къде обед? И аз му казах, викам, ще летите от Штутгарт. Так, невъзможно. От Штутгарт ще летите, бе. А ти къде са стара кабината? На Махан. И с автобус до там, 2 часа и нещо. Да, и предната година беше така. Я по-предната бех на това, на Майнхейм. Ама летаем от Кьон. А, от Кьон? А на Луна, на Дортмунд бил ли си? И там съм бил. И аз съм бил там. Един. Днеска плана е... С Тишо ще направим... После ще ходим до магазина, ще вземем кола тук от ванката. Или някой ще ни закара, или ще ни дадат кола, нали не знаем как ще станат работите, но ще ходим до магазин. Ще готвим ли бобъс, ли какво... Ей, може една кавърмичка ли да взема това. Аз ще взема материал, ти ще ги направиш. Е малко хубаво става. Ма трябва да се разбереме с колеги, ако такова изкарват това, но аз си... Значи имам готова леща имам. В консерва. Само трябва и да й добава чубрица, магданошче, това нова, от нашите подправки, сеши се. И днеска ще бъде динамичен ден, ще ходим си готвиме, се оправаме. Ще ви покажем всъщност какво правим преди да излетиме към България. И днес, и утре. Багажа трябва да сберем. Аз няколко дрешки слагам това в раницата, взимам си камери, мамери, всички приспособления и това е. Няма какво чок толкова да взимам.
Тишо, днеска трябва да обработна това видео, където последния ми работен ден. И Тишо ще ми сподели интернет. Неколко... 30 минути го правих. Той беше изключил там една функция, не можеше да сподели. Не съм го пипал, да ни казах, ти не съм го пипал. Така си било, да. Та го направих и вече ми споделя интернет и съм рай. Има мегабайт, има още... Много имам. Има много, да. Един клип, нали ти казах, 6-7. И така, банда, пушиме, ще пиеме кафе, после ще ходим нещо, си готвиме. Да, ще пием. Его и Бад Бончо, ще ходим до магазина след часа ни за карат. Е, сега ходих да питам. Ще идваш ли с нас? Добре. Искаш, ако искаш нещо, ще взем. Да, колите, не ще взем. Добре. Ама голема ли? Голема ли, да рибовина, това е колко. Ще взема, добре. Ще ходим, вземе нещо, си готвим, да я знам. Сега те питам, забравих цифрите на това, на интернет. На интернет. Айде ще го пуснам в интернет, аз ги имам на снимка това. Ама той само там фаща, тук не фаща, да знаеш. Лаптопа ми фаща. А фаща ли? Добре, добре. Ще го пусна във Фейсбук. Снимал съм. Няма я да го Айде. Мол съм кален. Иха. Вчера си ги търках обувките. Ама то пак. Та сега ходих да питам да ни фърва до магазина. И ми каза горе-долу до час. Ще дойде да ни викне. И ще ходим. Баца е до час. До час каза момчето, ще ни фърли. Моя мост си направим и яйца ли? Да, знам, какво да правим. Как кажеш? Добре. Чакай. Ай. Е, оставих тук някакви работи. Али, вчера бил окупан. Ама съм го изтървал. Само набързо закусих. Не закусих. Преди я легна вчера. Маски ми напрек. Много хубави яйца. Бяха много хубави. Добре. Трябва да си оправя. Да си оправя леглото. Ще издухам кабината. И... си правя нещо за ядане. Така, ядим колко акумулатор има. Акумулатора как ме интересува. Но той печката още ми работи. А, слаб акумулатор, я вижте. Това да проверявам. Много слаб акумулатор. Лаптопчо. Само трябва да си оправя леглото, че е мазало. Аз се преоблякох. Ама ние сега ще пържиме и не е оферта, а малко ми беше изцапан свичера. Ще пак да го облеча, защото да не се омерисам, няма смисъл. Още хвала се къпа, при вечер. Да, по-добре сложа другия свичер. Ле ресторант. Оп. Ели, чакай, чакай. О. Иди бата бърти у съндък. Така. Има на тиган, ще го видиш зад колона. Добре. Лапанката, търти. Как се отваря това? Това се знам как се отваря. Върти се. Оп. О, тиганче. Ето го. Това ли? Да. Добре. Чай на затвор. Хайде, хайде! Хайде, едно писал. Друго?
страна, къде отива с мъжа си на път, нали да, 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 види, да види как е. Да. Звал ли си? Не. Дошла една бабце, млада невеста, дошла с мъжа си. Първо те си казва, се ожениш и жената ти да дойде с теб. Да. Нали, да види как е работата. И прибират се вече от път и майки ги ги опитна. Кажи мама си, какво стана, как е хирургическия живот? И тя рекла, мамо, само да ти кажа, нищо не мият, само трият. Сухо измиване. Както ние. Нищо не мият, само трият, разбираш ли? Сухо измиване му казвам. Да. Иди говориш това оборудваш. Добре сега. Става течение. Абе, чиник, чиника. Ема, пътото ще слава. Ще падаш супочка камера. Ема, бе. А, чиника, чиника. Абе. Ето тази купа. Прехвърлимо 2-3 пъти, а така. Замири се на пиче. Тия двете са моите. Тоест тази твоите, знаеш? Хайде, ние докато си говорим, ще оправя тук клипа за до вечера. Ето тази твоите лица. Моите ли? Ето тази моя, ама я ти извадих за теб. А, добре. Да видиш. Даже останало малко ти. Мерси, мерси, мерси. Останаха малко от яйцата от вчера. Вие, само вие ли си бек там? Четиримата? Никой не дойде. Преоблякох се, вече съм. Отново с старите дрехи. Е малко мръсен, ама той много калва човек. Яки, бе. А? Яки, нямаш. Имам, ама не искам да го мерисам. Имам я лече, ама... Не, това... Да, имам друго ясно. Е, това видиш? Имам... Ша... Имам друго ясно. Това не беха ли ремаркет? Мамук? Да. Нали? А, такова имаш и нямаш? Ти го подаде, искаш? На шпици, на шпици. Това ми е за работа. Я толкова ремаркет, така съм получил. Сега си взимам. Те стои дават по едно лемче. И фанелки дават. И кажи нещо на хората. Това и кажа, бъде. Това ще го гледат преди нова година. Ще го гледат преди нова година. Са живи и здрави. Какво ще правиш сега? Ето те, видиш, и тя тъмбучите ще го пуча. И тъбатата ще го пуча. Да направим една твърда закуска. О, да. Това ще ти доде. О, това пам. Готови сме, леко по леко се събираме с колегите, добро утро, живи и здрави, вълнение има ли за утре? Бех много изморен и пиян вчера. Вижте, ама ти не иска да станеш. Не, не. Ама не, аз ставах, ядох и след това... Понапръгал се беше мантичко, ама! Не, сега ден. Ай, па ми удари камионата. Дръпай. Надрати камиона. Ама че ми надера моята врата, знаеш? Знам, да. И така ще копаме за. Е, това баце. Много се грижи за нас. Е, ти е толкова. Много. Даже ако искаш, може да направим една марина. Я. А, не знам, ако искаш. Да, да, да. Имаш ли? Имаш. Не беше ги направим една марина, бе. Ми давай сега да ги направим марина. Да. Правим и ще ги печем до вечера, ти виж. Както кажеш. Сега ако ни стигне това се найдем. Това не са вързи. Те до вечера не ще да ти минуваш. Ай. Заслужава си една биричка, айде. На здраве. На здраве. На здраве ти ти пиеш. Ще бани ми дадат после ножица. Да, много ни е гадно. Много ни е гадно. Ниво на сте. О. Аз съм се. Искрес, нали? Е, не ни е много приятно седиме 3 дена преди самолет. Преди полет. Ама...
това е положението. А бат Тишо предложи вчера да вземем една кола и да си тръгнем. Кажи. И аз видиш как да купи очи, купа на кола и си тръгнем, вярваш как? Еми, защото като знаем, че всичко ни е платено и ще пътуваме 2 часа. Разбираш? Не. То мина вече. Мина, мина. Е, утре, Саша, мине. Утре ще станем, ще си хапнем някаква закуска и то ще стане време. 2 часа се къпваме, оправаме. Ще дойде автобуса, айде. Да. Ти вълнуваш ли сега, кажи? Много се вълнувам. Ама бързо минава времето. Готини колеги, е така. Добре, че е Тишо и обича да готви, да се грижи за нас. А, да. Иначе ще умрем от глад. Това съм разочарован. Оп. Право, ако не съм, ако не съм, аз ще извърта от глад. Да, без кипа. Аз съм три. И той ги плеща, некви. Какво, какво? Нищо. Ще върна запис, ще чува. Ще поресвам. Я кажи, неко ви за онея краставица. Кажи го, да кажи го. Защото може да снимам. Той е вице за обета си трябва да на пазара. Да, да, да. Не, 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 не. Какво вика за краставици, човек, велика на краставици. Едната рекла, по-маликата рекла на проблемата. Какво? Да, вземем и две криви за яда и ема. Знаеш, че това е. Не, не, не. Мастер шеф. Шеф Манчев. Да. Шеф Манчев. Верно, добър. Той вчера не, прави ли нещо ти, освен яйцата? Не. И аз ядах яйца и яйца и от докато сме гледа. Не съм за вартяните. Е, не, не, бихме там, ядохме, бихме. Не съм за вартяните, първо аз съм. Тя днес, като лиш дал, то мори пак. Да. Да. И аз си ям яйца и от вчера. И па си ползваш и него. Шопно е по един дюнер, бе. Хубав е дюнер, бе. Има и кюфтата и кебабче там от мен ми омръзва. Ти виж коя маса е по-а... Ще ли това какво не са имала? Сега ще го пробвам. Те не ще хвата друго е два за част. Овче? Е, сега ще го пробвам. Банда! Бурванския, я пишете в коментарите. Прилича ли ви на Краси Ратно? Малко, малко. Престани пъти става твоята дима. Ама така е? А той каза, че една жена му каза, че прилича на Вин Дизел. Ма трябва да го обръснеш. Не го покажа. Не, на Краси Радков малко. Я съм помал. Върни се към некома. Нали го знаеш, Павел, врачанската дискотека. Тамон вече ората се раз... Такова пинали си как се трябва. Пиянието... И... И един вика, айде бе, пусни още един поздрав, пусни още един поздрав. И она диджея ви кала, ей! Бегайте, че я съм общавал! Вие сте си добре, утре вика сте... Ще спите до обед! Ще спите до обед, а язаха съм овчарвик! Диджея е овчар! Еми, си молодци човек! Айде, пуши тази цигари, ако има до магазина! Я съм вижте вайбърите! А моя... Моя в... Що? В камиона! Инструкция! Не пове! Ама чети да е, чети! Не, не, не искаме снимаш! Ти, инструкция за обратния полет. София, Лондон, 21-24. Давай, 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 получи. 1.30. 13.30, трябва да си на терминал 1. Аз съм пишал 70 лева, това ще бъде завършни. И ти сте инструктори. Пак с Уизър, ой. Тия ефтини. Ти па са... Ефтини. 13.30 на терминал 1, така ли? Не, пиши 2 часа на терминал 1. 13.30, Бе, как сме терминално, се оставим колите па там и после... Слъци. Е, бе ми го в маки. Кой ка мой? Ага, ще има, да, че има. А, не, те имат интерес да имам, бата, защото нема. Това, бойта, че сте от тази полета. Стопро. Ще аз подберат ли, ще ме подберат? Кавър версията на стихотворението, аз съм българче. Аз съм българче. Знаеш? Не. Аз съм българ, че обичам руси путки да съм ливчам. Първа радост за мен е, аз останах от моя хата. Беги, беги се! Давай, давай, беги, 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 давай, втория куплет. Аз съм пич, по страната драскам и по тебе вика, че кийки праскам. Добре, добре. Малко препаркирах. Защото много близо е спрял до мене и не мога да си отварям вратата. Хубаво. Е малко настрани, ама нищо. Сме живи и здрави. Ходим ние до магазина. Хваме да видим някой да ни закара до магазина или ние се само закараме. Не знам, сега ще видим.
паркираме. Та още колко камиони очакваме? Десетина. Утре ли ще снимаме там, аз трябва това за горивото. И то англичани има? И то ли ще бъде за празници? То английския камион. Аха. Завършим. Магарата си тук купи да вътре в шумата, в джебовете, разбираш? Това е само глупости. Е, ма виж, ако се нареме до опашката, маше... Маринова ли паржоли? Не маринова паржолите, нали? Не. Постле. Е, нали, трябва да имаме, бъде там, еди си колко време. Боса ни дава тази кола, да уходим до магазина. Фалуа. Мами, се возим от Hyundai. Не, това не е Hyundai, това е Honda, бе. Да. Това е корпе, бац. Да. Това е много, много кола, това е железна кола. 5 минути, аз съм купил паша. Да. Трябва се че е. Ако и тя е голема аздата, има всичко вътре в нея. Добре, бе. Момчета, за първи път карам десен лон. Карай, не бой се. Да не се фърлиме сам. Абе, тури това регистратор ли? Не, бе, камерата как? Трябва да го запечат. По спорт има тръбва. Не. Аз имам само карта. Да ти го държа ли те така? А? То си има мъснова, бац. Ама търси скорост от тази страна. Сложи кола на бъце. Дай ми малко тоя влон на мен от тази страна. Човек, куца да наопре. Ей, какво направи, бъдел? Тя си хава. Ей, гледай пък е, бъдел. Ема я с леко карах. Толкова сме тежки, бе. Тежки. То поне не има дупки. То на камионите го закачат пък камионите. Значи, вчера като влезнахте тук на входа, Волвото ми докачи отгоре това. Оно нали върви на този котел от земята. Не че ми е, че е много високо в ова кама. Ама докачи. Так се дигат това, бе. Така да не вали утре да ме разкаля още повече. Направо хвама, ако искате до Лондон. Какво да правим, ще ни фанат, нека ще ни затвора до човек. Мани, мани. На мен само за визионалните ми дават 20 години затвор, ти стърнява да му водиш като мечка. Карен до мен близкия магазин, мине ли така? Да. Аз на тази тук близо, аз ще казвам. Е, гяка, не. Мани, се едно съм прохудал, ка. Това не му вода. Не, бе, това е фарове. Това са фарове. Така ли? Да, Умотаваме се да го епа! Умотаваме се! Това на... 7000 мили, без 20. Ново? Опа, това я знам. Той каза, че е на над 200 000 мили. Това са близо 400 000 км. Ама Хондата си е Хонда и това е корче, бърца. Не, това не закача нещо гумите. Я виж, има ли нещо? Не. Карай, то ще се чуя. Много обичам да ям, да пия и да еба. И да слушам Драган Ковейч Кеп. А защо на Теското е по-хубаво от тазвата? Повече работи има утре. Еде? И как? То се играш ти, зе. Не може си патка, се играш. Еми, гледай го. Готино ми е. Стораемо се, бе. Некой иска да я кара навършна, ако му е интересно.
Не, аз съм пил вече две бири, къде да карам, бе, човек? Бе, кога изпи две бири, нали една бира? Ти ми даде, една и... А, една муничка си пи. Една малинка. Тя не се брои. Нали? Тя тази детската не се брои. Не, не, ви знали, няма шанс да се качва. Няма шанс. Завийте надясно. Какво викаш Теско има далече, няма смисъл. Теско е на 28 км от тук. 28 км далече, нали 17 км значи? Азда, другата Азда. А, другата Азда. Е, що ме... То ги даде на няколко ги даде тук. На... Ние на най-близкото отивам. Да бе, тя е тук сега. За какво да се возиме, къде само като да се возим? Да, че не сме се навозили, да. Губиме време само това. Ти вярваш ми, че като се прибера на село, ако не ми да тичам нагоре надоле, няма си поядам носа от вратниците, вярваш ми, бъде. Кант. Така съм само возил, ми е пистало от возене. И от каране. Ей, беги, по-десно, бе! Абе, дай пък ти, бе! Чакай, чакай! Мале, абе, ти... Ей! Навик, навик. Мале, мале, мале. Моля го изпревера това. Не, не, има камера. Карай по него, я ваш, ваш. Това пася ли баш намери да тръгна пред нас? Не, бай. Има камера, иначе аз ще го резна. Седи си ти на газа. Да ви пусна музика. Не, не, не може. Гледай пък. А не знаеш, една отишла да са дави да го ема. Я кажи. И она, ой, е спасителя фрълил буя, не знаеш къде буя. И по едно време тая давничката фрълила буя, вика. Но не вика една риба ми, не знам къде. Ой, вика, ма дръж буя, не е риба, ма. Дръж буя, вика, не е риба, ма. Една риба, вика, не знам. Какво ще взимаме сега? За боб ще вземе чушка морков. Чушка морков, лимона трябва да си взема, че си със изцеля последния лимон. А я се казарам це да подим лимон. На гладно. Това ще ми трябва една седмица, аз свикна с десен волан. Много е странно. Беги по-надесно. По-куга си. Не ли видях, че се качи? Е, леко само го така. Е, леко, леко, леко. Леко става тя работа. Дължурим на човека колата. Не, ама с колко. Има ли сил? Направо да му ги платим и да си върнем за България с него. Бигай му лево за десно. Колко е? Но не да знам, бе. Не, за нас е добре. Е, има ли трети? Има и други скорости, май, а? Спокойно. Ето ти магазин. Бори съм тези. То скъпите. Ма не мога тича като то. Сега ще видам да се помора като него. Това на газ май. Не, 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 бензина. Ти затова? Да. След 300 метра на кръговото движение вземете третия изход. И на другото кръгово... Сме на магазина. Да. Аз камиона моля се кой по принцип? Без ремарке съм. Ня ти ви как вчера, да бе откачен. То можеш и сега, ама да, вече бе. Не може. Вече. Да. Я извадих и карта. А, извада ли я вече? Вадих. Аз не съм още. Утре ще ми. Те ще платят, бе, присъпите се. Да. Карта като си от тахографа карта. Че те качнат на китка, бъдца. Па моят е да се е майка, може би. Мамо, бъдем ли го в майките? Абе, Дани, това топло няма ли? О, ръчка и брат. Да карам ли ли да ти пускам парно? Това че още свиквам. Не мога да познава нещо. С тази кола, абсурд. След 200 метра на кръговото движение вземете втори изход.
Колко е? Кой искат? Това хубаво се кара чужда кола, майка. Не, не, че Ванката ще гледа клипа. На, що тук вече? Е, нали, ми карам по това? Не, не, завърти се. Да се завърти? Да. Е, на там ми го дава, виж. Къде ще дават, къде е сега шо? Ба, де да знам, нали, аз за първи път. Върти е тук направо, бе. На там ли го даваш? Не, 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 дай се камера. Пак. Е, аз да пада тук в десно, да виждаш. Пускай да забатам. Ма то в хода бе, там е те... То може да. Ето там колите, къде завиват в дясно. На светофара в дясно. Аз вече го знам този магазин. А, така. Той за пеша става, ама нещо ми е хладно за пеша. Много съм за мене. 2 км и половина, обратно. Ти ме изправи. Изправи ма на ногти да го. Що? Кого ти си маля за това? Еми, за първи път карам десен влан, нали ви казах? Умра. Аз това, ако го карам в България, ма и още по кофти. Моята лава. О, не, не, не. Чекай, не пускам, че. Какво е това? Не знам. Седи тук с нас. Да, не? Да. Виж ги вентилаторите къде са. Някъде е, момчета? Направо, някъде по-близо до входа, да знам. Тук може би пеше си бъдам. Да бе. Аз идвах предния път пеша. Се разводи, ама малко. Без да носиш тежък багаж, то ако се трябва мъкнеш. Мири, мири, си ебал. Да. Е, лудница е, матко, те ора. Ти кака ти под кадръцата. Записваме. Пил, пил, пил. Това не се чува. Червена точка слагай. Идва ли от това? А, веро, червена точка. Абе, къде ще паркираме, бе? Бе, ли му майки пе? Тук не се разбира. Место нещо. Е, ба. Тия ора не. Работят ли, бе? Не работят майки им да бе чакат на нас. Хубава да е, ба. Не, не, пропусти. Карай на другото. На другото? Тук са две, три коли са тук. Карай, вози го другото. Тук? Те тук. Е, оно ще излезе за малко, виж ги. Видай ги, да. Е, да ги чакам. То сигурно и той ги чака. Тая. Тя са един час. Ето ме излезе за един, виж го. Ето ме излезе за един. Бръж, давай. Ей, чакай, бържи да не мамо, тази газън ги почва от коляната, ма се видя. Е, видя ли? Мали, Саша, моля го върна. Чакай, ние да слезнаме. Ние да слезнаме, аз ти казвам. А, не ми казвам. Давай. Нали? Много голямо предизвикателство. Абе, странно е с десен волан, да ви кажа честно. Много. Много е странно. Ще ми трябва време да свикна. Е, па добре съм ги паркирал. На, баце, телефона забрай. Нали се качва? Абе, на стопа. Поставям сутинки. Те са... 6 пържолки има там. Няма много. Не, не, аз там видех едни хуй работа. Не, не, имах преди, виж. Прима, взема нещо. Ето, я ще го режа, виж, ще взема проблем. Добре, а какво ще вземе за кабармата? Какво месо? Какво има? Ми избери. Как? Ей! Е, от това ме сложиш, знаеш. Ти, казвам ти какво вземеш, брат. Таванки, викам, да вземе такова, е.
Виж? А ти за каварната? Кеф ти за пържоли да го направи, кеф ти за да, каварната да го нарежи. Това е солидно. Какво стои, да мре да го надем? Не би какво пиши? Ама това свинско. Без кожа и без кожа, какво сакаш да вземе? Бак, браво. Това за 5 палка, виж. Е това за 5 палка. Това е вътре с плънка, това е за курва. Това е... Такова. Ние за кавармата какво ще взимам? Да. Ели това ще бъде? Добра за 9 паунда и 20. Паце. Ето това, ето това. Я го взем. Това е 2 кила. Това е 16 паунда. Много пари става, чакай малко. Ето това е, бе. Ей, го е, бъц. 1 кило, 4, 1 кило и половина за... За 9 и 9 паунда и 20. Повече сове. Ей го и това по-осно, бе. А? Ей това, айде да взими това. Ако го повече като килограм. Добре, килограм 580. Та това взими. Това е повече солина. Ей, колкото? Отстава. Търсиме чушки във буркан. Без успех до сега. Сега ще поеме на втория етаж, да видим какво става. На горния етаж ударихме на камък. Тука няма храна. Това ще се пръси скоро. Къде ти гани стовата си, не? Че хубави. 9 паунда. Да, нищо не плащаш. Има и по-ефтини сме. Въобще са около 5, май са 5. Ей, що отстрани? Повече 12, от 5. 12. Значи... Имаме дилема, дали сиви да бъдат или розови. Сиви или розови? Няма да ни отчуват розови. Добре. Ето ти коледи, зелени. Айде. Те и те ли са 12? Да. Да. Да ми две, ако искаш. Или пусто. Е, за какво? Те да вземи, айде. Избрах една тениска за племеника ми Итан. Ще му вземе и едно екипче. Горнище, долнище. Това е най-хубавото. Да. Най-после намерихме. Един буркан, вземи два. Два. Добре. Че сме много. Два. Айде, вече се освобождаваме. Край. Сигурно. Айде, ние плащаме и отиваме да готвим. Срещнахме Иванката. Иванка, идваш ли с това? Не. Айде да караш, айде. Няма кой да кара. Бега, на мен ми е странно с тази хлайс. Ти да се пеледи, но отрога не се сърваш. Нема, бе. Отмири вулана, няма значение. Брат, много ми е странно с десен гон. Тръгвам. Що? Нали да си карам така. А, странно? Къде тази? Не знам, брат. Някъде на парк. Даже ги забрах каква марка. Айде, бе. Хонда. Айде. Хонда, да. Ама май беше... На другата редица. Къде бехме успели? Тя малко му сумата е по-напред. Не мога да намерим колата. А, ето я! Ето я, бе! Еми, че беше другата! Ема, бе! Я се правя на луто, ще не мога ги намеря. Какво? Какво си види? Тук му лека по-братна. Да. Тук му лека по-братна. Братна. С нормалния си. Да. Тук в нас си го набърваш, си го вземеш. Виканче, знаеш така, какво трябва да стане? Да изкараш колата напред, за да мога да обърнеш. А, да я обърна. Обърни, тук да я напред. Да? Той в България кара с десен вулан, той е свикнал. Не сме пазарували много. Половината магазин. Абе, мари. Е, вика, оне, не знам кака колко ракия сме изпили, обаче 3 литра олио вика от си за салат. Така, двама работят, двама гледат. Така е.
Трябва да има и координатори трябва да има. Трябва да има баланс. Така, в дискордия така се работи. Да. Даже дед се вика, сега ще им отрежи по 20 евро. На тези е работят. Да има тези е работят. Чай служите. Баце, айде аз ще бъда отпред, снимам. Топа снима, айде гавчите. Е, как не му снимам? А, пичо, кой знае пътя? Аз го знам, аз го знам. Навигацията. Чакай да слушам. Анка. Немаме тук от кръглото сме надесно, от другото сме... Това само някакъв милиционер трябва да ме спре, виж какво става. Готови сме? Що? Чакай. Защото няма книжка. Чакай още един. Ма той аз нямам, какво си мислиш? Ма за какво тя книжка? В смисъл искаш да кажа, че не е от тебе, иначе си имаш книжка. Е, намира ми се една. Аз ще ти казвам, бе, няма проблем, бе. Аз тя ги знам. Е, ба, толкова, не бе, аз ще ти го казвам. Давай, давай. Часа ще дамиш. Ако сакаш да... Не, много шо. Мале ще пушти парното. Бих казал, бълго е тесно. Даже виж, че си одим. Хомната е железо, бъд. Тук задължават ли за фаро? Не, бале. Не, те трябва с автоматик тия стил. Не, не, не са. Не са ли? Къде от тяме? На паркинга? Там, на къде? Лево, на лево? На къде? Къде тваниш? Може да я знам. Наверно ли имаше в България десна... Кола за десен влан? Може. Да, бе, аз тук съм десен влан. И... Кова марка? Ами, деде. И кова марка? РМД. РМД. Амджик камбер. Е, после като слезнеш от колата ти на камиона, не ти ли прави? Ама ти тук си живел. Тук ми закрати. Какво не им харесате на хората? Не, много ми харесват тия хора тук. Знаеш английски? Ами, могат да не ме набият. На тия или крап. Обаче объркахте пътя. Да, да, от тук сме наляво. Тук си влизаме па ДЦБ. И после сме надясно и излизаме. Жените да пушат, ама аз съм пушат това до кубината. И едната вика... Това чух, нямах това ще казвам. Става вика архата, са си кишма на хуя върхера. Българът е къдол, тук не е по-англия, почва такова. Ей, бъдете по-червенец! На мивки! Абе, какво стана тук, не мога излезем? Абе, вие ще се замотах да се нещо. Пао врата. Пао врата ще се замърти. Е, мога, няма се замоташ пао. Дрез да надирите, вие ще се стрията да... Е, верно се да дадате! Обратно, бе! Кой каза наляво първия път? Не ти казаха, десно завиеш. Не да, да удрваме. Ако го пуштиш, он ще се затрия самичък. Карай направо тогава и... Ей, не мога да се пребереме. Навигатора, ще се затриваме нека, знаеш. Да, ми займе да търсим чушки още. Ама ги намеряме, баца. Да, да, да. Те виж, че който търси... Е, обаче видяхте ги опашки, майка си Джейси. Бах, майка тази. Много гано, а. Да, аз по това време усетих, че съм се объркал, защото бях се тия три шоколада. Взема кошта съм взимал, се наредих там, дед минават количките. Жоп, жоп, жоп. Добре, сега къде? Сега вече тук не имаш избор. Екзит, пише екзит. Сега караш след най-хубавата. Да. Жена или кола? Жена, бе, това кола. Какви коли ни? И червените мачите. Добре, защото така, аз не съм виждал толкова ни възпитан в Англия да се паркира. Верно? Ще не им пук. Е, не. Той се стръпи за тези неща. 56-та година. Обаче аз в този магазин вземе писал, обикалям паркинга, бе, майна. Наверно много объркваш. Чай, Саша, е толкова ще стръва кръми след него да глава някъде. А викате на мене! Ваце! Заживихме се! Аз мисля, верно, че оттам, нали? Оттам дойдех. Така я знам, карай тук на лево. Накрая ще оправим навигатор. Где не мога да излезе въпрос? Е, там има кръгло накрая. Да, да. Е, не, не, то принцип пак можехме да излезнем, ама то там има автомивката. Ако бехме завели тук малко по-рано, щехме да излезнем, разбираш ли? Да. Така че се объркахме. Защото ако бехме завели от тук... Да, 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 да. Абе... Това е пас, не знам. Българи в чужбина, какво да ти кажа? Значи от това Big Brother баца не бих живел. Тук е на ляво. На ляво. Но не само на лево, добре? На ляво, на ляво, после на третия изход. Е, зато и нещо дава 170 паунда на смяна. За кое? 40 гондола. Ти имам, че си послал и навигатор. Тя тая нещо. Ама дава 100 фута в лево. Ама тая почелъшка запуши положението тук. Абе...
Е, много хубава къща страна. Абе, минаваш, ама. Не, неща. Може я закачим, Борти Пруху. Не, неща закачим. Та кръстоска между Куковица и Пиявица на пил кукля, купив ли я да знам, ба, трябва да ни гаша. Те е пущиняци, бе. Ето това, бе. Ето това, родна работа. Вие, като видим дискордия. Майте. Кой? Кой, кой? Сега си е там надолу. На десно. Да. През кръгото ме? Да. От моста. Не първото, не второто, третото. Да. Там къде е моста. На мен навигацията ме го дава на обратно ле врат. Абе мани ги бе, мани ги там. Как е? Тук, тук. Давай, давай. Добари ни се. Сигурно. А, на другото си налево и сме да? На паркинг. Диви да го купи. Да бе. На другото кръгово... А то как ти показва тази навигация? Много странно. Не да знам, пияме. Та връща в магазин. То ти го показва, нека си много странно, явиш. Може ти го връща в магазин, ако забравя нещо. Не, защото съм казал съм да посочва себе винаги за това. Не, тук си нагоре, сега. Тук вече с камиона минаваме всеки път. Добре, вече не ти трябва. Това тук минавах ни пъти и две момчета се сбиха и тук. Мани! И аз с камиона и то не се сещаш тук с 24 тона, кой е хубаво пъти нагоре. И те не знам кога ще скочат на път. Викам, аз при тук се разбрат момчета, после ще минаваш. И... Разбраха ли се? Ами, Микола брат, от тук сила до едно време, ти 2-3 минути ще слушаш си, те яле. Не, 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 да са ни простили на парлиците. И колко време си живел в Англия? Малко. С тея бири и тея работи, гърваме пак на ръце, бах. Не можа да се карам. На товарващо ли тук? Не, не на товарващо. Ма камион ли си карал? Не. Десно, десно. Да, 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 да. Ясно, напред, една те. Да, да. Другата на смисъл, да. Разбрахме се, ние. Даваме къл постоянно. Ей, на мен е така на идване. Жерома се качи на бургер. Е, ма, защото се загледа в километража. А, гледаш ти, ти блееш като овца. Ами виж, гледам, викам, а той има и километри и там ли знах един бургер. Километри няма, тук има мили, е, не ли е долното километрите, виждаш? Не бе, километрия, това в малките цифричите. Да, да, да. Аааа! Аце, аре, погледаш, аце! Е, точно аз заради това се загледа да викам, какви са тези малки цифрички. И той вика, мали и срак, бе. Да, виж, даже имаме и звук, и оп! И веднага трябва да намали, оп! И намаляваш! Това е екстра. И ти, трябва там трябва вече да завиваш. Това е инструктора, вика, насреща, вика, ако ти вика. А то колко е? 12? Един без 15? Мали... Той ще удариш порта, да. Вика, няма купачки, спирачки. Той въпрос е зададен подвеждащ. Да, да, да. Да, да. Йоня е викал, но тази се качва вече на кормула и вика, палим! И една вика, не благодаря на куша. Абе, колата палим, ма! По-силно и тя. Не вратата, не вратата, да. Там имаше нещо такова. Палим, вика. А не. Не, аз не пуша. А това е приметизатор? Не. Да бе дразна. 100% си има име. Нали знаеш? Име ме дразна такива работи. Това ще да кажа на който е телефона, той си е твой. Гледай да не си го забравиш. Значи имало предимство да се кърваш десен вулан в България. Като беш в Англия мога да караш. Е, да, да, ама колко често ти се случва, да? За пръв път, че имам работи на 43 години. Абе, той дед го разведях в кинефите, възрастният човек, ти до него ли си? Защото той разправя, че до него имало някакъв дето идвал да взема камион. Знам. Аз съм си, да ни се сбързали. Рекай да не сте двама такива, дето те взем с самолета G. Не знам как се казва, това човека направо, аз не го ги дадах. А тия дети ми ги дадах, безболяваш. Аз съм дома на мина уч. Е сега от камион на кола само си на пропадалка. Обаче е куче марка, искал това, как се казваше българина. Ракия? Иска ракия да купува. Да, да, вика, не мога вика, две седмици вътрешно го въртят само в Англия. Да бе, дай че го на мен е това, аз искам да въртя две седмици вътрешно в Англия. Изобщо два месеца ще върта, няма да издам в Англия. Не може, ще каботаш. Ще измислят нещо.
Макар че това няма фащани, брат. Вземаш ни фалшиви чемерета, че седно си хора някъде на майка си го взел. Е, макар че пак коректилата фаншата фаншът не си излизал камион, не е коле за мен. Имаш билети по кораби. Е, коле, не си много дължен да носиш билетите по кораби. Ще проверим дали си излизал на митническите служби за много време, Штефан. Да. Важно е да ни ставаш съмнителен, ама те по едно време го бяха зашили, те нямат хора кой да карат. А той разправя за 500 човека от Дискорда. Това пък е вярно, ще е чудо. Какво? Те ми кажа, 500 човека на 500 аут. А то 500 аут. Какво са напуснали? Аз не вярвам. Ами. Те, ако са вярвам. И аз не вярвам да са толкова 50. И може. 100 може, ама 500. Айде, Бурвански, че ти се пуши, усещам те. Пушиш ли? Да, знам, трябва да ти кажа на пена, ама пено мари. Yeah. Пушиш ли след секс, ма? И она ви кажа, опа, топа, не съм се огнеждал. Сега ще опрени тоя път. Какво казва пена, че аз може да разбера пена? Значи един питал пена, ама пена, пушиш ли след секс? И тя вика, опа, тоя па не съм се огнеждала. Дали пушиш? О, се разбрах. Тика, ти имаш един дознател в полицията, вика... Дай към камионите първо се спани. Вика, ми трябва само една към мокра кърпа. Викам, пушен пред тази мокра кърпа, той да... Няма за снима прекарам. Еми, що ги говориш? Айде, да кажи, кажи. Говоря, това не е за децата, е клип. Да. Е, Геко, това е чекъл за равня ли път? Да, да, да. Айде, бе, доразкажи, че ми стана интересно. Еми, къс пеш камето, ще добре, давай. Дай на забава. Няма парк тронинг, не знам. Някой няма ли да пилка? Не. Пил, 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 дай, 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 дай. А то не е моя кабинка. Оп, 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 оп. Аз нали ти казах? Нали ти казах? Чай, фаровата си. Не знам, и ние. Е, да, ама... Е, гаси, бе, гаси, че свърши нафта. Нафта ли е, бензин? То само за то, че не говори, съмняваме. Така или иначе ключовете ще останат при него. Много взискателни трябва да бъдем, е, гледайте. Мари, как ги оглеждаш? Да, ще я, ще я, ще тако. Мари, ма твой ли е тако? Не, бе. Дой, мам, ми ги подари, бе. Какво ги гледаш? Аз си хода с нея. А кораби, моля ми. Ама ме мързи са аз, фан. Кораби, бе, се стоял удобен, през Ламанша. Удобен, за колко беше? Дай да има до Лондон, да, ама трябва да имаш резервация, защото не че взема 159 паунда. Е, бе, брат, беше една може. Е, как бе? А, здравей. Аз как ми се зарадва? Ходихме до магазина. Аз не знаех, че си тук. Мислех, че си... Мислех, че си тръгнал, нали, казад? Си пойш. Она вечер беше много яко. Това беше яко. Аре, ние разтоварваме и после ще имам, какво ще правим. Какво като видя, какво ви каше? Ха, ево. Е, видихме, пазарихме. Е, са купа удобно. То сме си го разтепили. Сигурно не си правим. Днеска и утре добре сте. Подсигурили сте. Не знам. Ще разгараме хора. Добре, маца. Абе, нещо така, а? Утре с стоите всички курбояки из Европа. Аз ходи към. Два часа трябва да бъдам. Аз сте ли живи и здрави, какво да ви кажа? Значи, ако не знаеш, ще ми питаш двамата с него. Само за адрес. Добре. Да, да. Христо до ден не види, той си е женен. Я ти викам, няма да какво има ти неразбравен. Няма да се запинас. Той е от Дискордия, ама се е оженил в Лондон. Си има бур. Не, не злада да пазарува нещо за Войчо. Колко? Не, нищо не. Еми. Вълнуваш ли се? Хайде. Но ние не пием. Чакай, че съм отворил. Чакай. Дай, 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 дай. Чакай, тук е. Чакай, тази се навърти, тази се отварва. Чакай, аз си го там. Викам тук да ми отвори една дивица. Че нещо изсъхна. Те съхна. Е. Здраве, Йоши. На здраве. На здраве, брат, на здраве. Айде, здраве. Айде, имате. На здраве. Айде. Ето и кой ни дойде на гости. Бата Ерензи. Как? Без една не можеш. Не мога.
ти. Миналото година заедно. Да, но става. Еми така е, Господ, като се върна, ще така, да. И ли се не принос, точно пиво? Кашерите ли кава? Да. И ние ще ходим, да, ама то... Ние си вишме, пазарувахме, виж колко много. Еми да, ви. Седнахме, има алкохол. Идва, ако такова е ядно. Батишо е най-добрия готвач. Прави кавармаша, направи. Не, той някакви магари, той ме говори. Най-годия. Еми, уу, ние сме тука. Е, добре, е, оправил се едно момче. Почнал е, а? Бойко ще бъде. О, да, верно. Гледахме, гледахме. Почнал е, на обучение курс. Нека момчето, нека да работи. Я се радам много, да. Всеки. Той сам в Англия, или не? Днеска е излезнал от Англия. Няма ли, а той направи курсове. С учител. Да, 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 видях. Гледах. Па, жив и здрав Бойко, стискаме палци. Брат. Айде, Бойко, и с тебе искам да се запозная. Да, ще го срещнеш. Да се видим. Да. Няма те. Бурбански, това, че съм най-млад, аз ли трябва да ми я чини? Да стой, пък. Добре. Винаги аз ги мия. Чакай да видим тук. Ай, трябва да го измия това. Загрехме малко. О, трябва да го измия. Бате, ти шо готово? Измих. Добре, бате. Вече мога ми направиш кавармата. Ще ги направим, бе. Покусвам ти, бе. Да. Тук се работи в пълна пара, а? Да. Тук се работи, там се работи. Тук се пие. Тук се пие. Да. Допа. Само да оставяме тъй ключова. Двата ли е? Не, и трите да разбухат. Ето, бартичо, ей! Не, ще падне там, ай. Дръж уискито, бати, си не ще пил другото. Скача, аз ще пил другото. Ти е на кочен? Е, после да не ги мешам. Боже. Това са има един вкус, другото има друг. Ма, ако лижеш... Аз не лижа. Не ми е любимо. Джони, пешеходец. Айде, Лу, сипа. Сипай, бармане, догоре, на здраве. Мързава на моря, мъчи. Сипи, бармане. Ей, как ма ярче на 10-ти мъжаки съм блонда. Ще ми дадеш една количка. Количка, да. Изпознах на Рени концерта тук, бе, ела май. Къде? В Лондон имаше участие в един ресторант български. Как се казва? Рени се казва, бе. Не, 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 това ресторант как се казва? Уникат. Уникат, аз чувал съм за него. Там идват твоя българи. Той си е български ресторант, а? Нормално. И викам, а да ме прати, ей, това като ме прати на 300 км, викам, Ренка, няма да стане душа. Иначе къде ще спреш да отидеш в уникат? Тук. И после си Uber. И по такси нещо, или Uber. Не. Да. И ще да питам някой от тях, ако мога ме закарат, ако не ще ти фана такси. Не, и бъд за нашия кмет. Да те закарат до магазина, да, ама чак до там, е верно. За 9 септември доладаше задължително Николина Чехърдико, я познавам лично. Чехърдико? Да. Ренката ми е близка. Кой е Рени? Кажи, че имаш снимки с нея. Не имам много власт. Я бъде. Кажи, че имаш номер. Не имам. Как да го не имам? И оцет. Опа. Оцет? Чакай, ще нещо друго ще излезе. Не бе, Дени, салата, не за друго. Рени, изходящо обаждам. Виж какво пише. Рени съм, не ми вдигате. А, ще ти дигна аз, бе, човек. Ето я. Верно. Чакай, сега ще видиш. Е, май, да не се вижда снимка, чакай, номера. Чакай, сега ще ти кажа други снимки. Това не е това. Това не е, което си мислиш. Ти да намерам в морето. На морето... Ей, пици, наказах ти, а не е тук те на нас. Да, бе, той, завали. Мами, той завали. Те това баца в ресторанта го нема, знаеш? Да, бе, много. Вкусно е. Много. Понеку път ми е по-вкусно, като си готвим мени, отколкото в ресторант. Приятно,
Нали, леко разтворено тук е като... Кой е? 5 евро. 5 евро за вход. Да. Вятър, вятър. Да бе ли другата краса? Не. Ако искаш, че ли малко, умори се. Мани, ма така се уморих, че направо мани, мани. Чуй са, ако искаш... Какво да искам? Да разделиме едната, едната, нали, примерно за нас двамата, едната за тех двамата. Нали, от сладката, да ги разделим от две. Оцет имаш? Не. Бат, нямам имаш такива работи. Не, не. И аз нямам. Аз воли го нямам. Бегай го. Усъндъка ли? Усъндъка, но трябва да има към ще мало. Ето бе. Рейни, ето. Ето на мен е тук. Верно. Ето е русата. Да, русата. Е, русата. Ево, семейни приятели. Какво? Да. Ето е пак. Тук се вижда по-хубаво. Ево. Угърци, аз не е. А това жена ти? Дени, ай, чакай. Много поздрави. Я бъд ти го измитва. Ама що е лимон? Ама че го стържим особата. А, добре. Абе, давай, дай ти хубаво. Не. Те ги пръскат ги с такова. Не. Дай, отивам, отивам да вземам тези работи. Вземеш. Е, оцета нали искаш? Не знам дали има. Ама, ама ти изми лимон, ще разтържим лимона в оцет. Какъв ти е проблем? Почти направихме масата, много хубава салата, наистина. Е, аз нямам уиски, да, ама има. Нямахме оцет и настъргахме лимон и стана наистина много ефектно. Сега трябва да направим. Здравейте. Трябва да направим имамил кавармата и после ще ги покажем и по време на пригод. Ти направи това кавармата. Да, предния път казали в предното видео, защото не се сещам какво е, как се прави правилно каварма и как е най-добре там за лука. Казали го или не знаеш? Кавармата трябва да има поне два вида лук. А ти имаш и два вида лук. Имам. Ти знаеш ли това, че това нещо отива в интернет и знам, ще го гледа половина от България. Малек излега, бе. Е, чак половина. Виж, бе, хуйло. Едно, малко село. Тате кофичка ми ги бутя сам. Кофата. Трябва ли да слизам? Затова имах предвид. За лук. Така. Трябва ли да слизам? Само това. Нема. Ети един вид. Ети втори вид. Два вида ли си? Да. Така. Червени, хубаво, да. Хубаво да имаш и прас. Ама аз те питах, нали? А то беше прас. Е, имаше прас. Да. Аз точно за това ти казах. Лук. Е, да, да, прав. Сетим, аз ти казах, че имам два. Не, това нещо ще го гледа половин България, дето сега те снимам. Знаеш. Бъде какво да бе, какво ти кажа? Е, преди 10 дена качихме подкаст, как си говорим 2 часа. Ти си ютубър, нали? Пари изкарваш от това. Създателно видео съдържание. Тире, пираджия. Международно ще бил. Дано да ме видят повече хубави жени. Кой ще поздравиш? Ми, поздравявам всички красиви жени за коледните празници. И да верите. Ми жена ти твоята, не ли? Да я поздравиш. Това е жена ми, разбира се. И тя към групата на красивите жени. Ти кой ще поздравиш? Всички жени, естествено, и да верите. А ти? И мъжете. Аз ще поздравя само жена си. Ева. И дъщеря. Ева. Епа. Айде, продължаваме да си пиеме, ние да си хапваме. Живи и здрави бъдете! И те пият сега. Щастлива нова година ви желая. Да. Значи това ще е най-хубавата. Вика му, не пипай, че Бурланския не обича да му се не, да му се пипа оманджите. Вземе да ти отреже ръката. Ръката. Не е по банска рецепта, но... Ни оцели ръката, отходи. Но по дискордиева рецепта също много хубава. Искаш черната пен. Не, това има, виж. Не притеснявайте, за рано още за подправките. Рано за подправките. Рано, така е. Червеният перек, го препържиш, сега той ще почне да бурчи. Да, накрая. И домата се слага накрая, иначе почва да ги селя. Един буркан съм дал. И аз ти викам домата и ти ми викаш не. От мама. Какво? Нали ти викам по магазина, такова домати трябва да вземем, ти викаш не. Има, ето ги. Имаме. Е, го е, виж, аз го донесах. Е, го е, задай го издържам. За какво купуваме? А гъбите трябва да измием, че ги взимам. Много сирени, моля, толкова с много сирени. Само трябва да измиеш. За утре сутринта, по-ше ни трябва сирен, ако ме питаш. А вижте, колегата, с къси гащи... Ако месиш, то тесто сме кислите да направим. Чакай, това не ли са мурлата? Има. Като има, стои го точно. Аз имам същото и он и съм го оставил вътре. Нищо му няма. Нищо му има салабура, няма проблем. Не си го хаби. Даже остей го отстрани, нека да студено остей. Долапа го не
Не. Ще ти влезне вода. На среща вятър. Мръсоти тук, мръсоти е голяма. Е прак тук е точно, те месеци няма. Тук прак няма на това асфалтиран паркинг. То точно това сезон е дъждовния. Няма прах, само кал. Ти пък да не му иде този прах тук на този кал. Е, не знам, аз не съм. Ама моите обувки са най-кални от всички. Аз се затварям. Тук мога да има. Тук мога някоя штука да има, някоя риба да фанаме. Ще ни видите утре с по един плик. Давай. Да. Докато стигнем до чисто. До асфалт. Да, до асфалт. Ма той да вънка има асфалт. Връзвам два плика и така ще излезнам пари. Какъв асфалт, бе? Тук риба мога да фанаме, ама прах, не, трудно ще хвана прах. Ей, прах, уляк. А това месо свинско ли? Еми, не знам, може и да... Може и да бизон. Мяу, мяу. Не, може да бизон. Не, няма, няма слонина имаш. Не. Там е мола, някоя едра. Не, и бао, защото слонината голяма. Да. Глух е. Не, може да и някой бизон. Глух. Не, след малко ще ви кажа. Тук аржентински няма да купуват. Те не са като нас, тапанари. Ти викаш глупави ора, ама не са по-глупави от нас. Значи тук държат така, че... Не, ние не сме глупави, бе. Просто да управляват... Глупаци. И те ли са глупаци? Управляват ни мошеници. Те са по-умни от нас, защото управляват... Мошеници. Управляват ни кръци и гимци. Аз нали ти казах къде е? Но, а кой е глупав човек? Не, аз си бил оттам. Много съм убили ваксината. Асене, знаете как говориме си за Алиса, да. Байдаца, абсолютно. Интересното, защото ще да е на кавама. Виша, готово. Манджата е готова. Още не сме я провали, ама почнахме едни спорове тук. Нали, за някакви демокрации и така нататък. Не са интересни темите. Но да ви кажа, стана манджата, ще пинем по още едно и си легаме. Защо няма да се случи така? Чуйте малко. Не, така да го решим ние са тук в камион. Разбираш, няма как да го решим. Знам, ще две пушки, три пушки, няма да решим нещо. Така е, да стане цяло. Има повече. Не, ще ги решим. Ще ги решим. Така. Ще ги решим. Защото вече човек иде ли вече по пушката там? Край бац, няма спиране на нещо. Обаче, бац, ние сме си газолизници, бац. Разбираш? И никой няма газа да стане да иде там. Разбираш? Имат много хора. Има. Всеки гледат в интернет да пишат. В интернет да пишат мога. Организираме, разбираш ли? Да. Ако се организираме, идваме там. За какво са ни тия партии, бе? 240. Няма пари. Тия рани, бе, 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 сиромашка кръв пият. Пийте вашата мама да еба сиромашка кръв. Колега, още е по-къси гаш. Студено ли те? Ще ги свалям и те. Пийте сиромашка кръв, гадове връзки. Пийте сиромашка кръв. Ама ще дойде на момент, който няма да пиете кръв вече. Няма да има кръв да пиете. Цял свят бил си в усия. Ще вземе едната кръв. Обясни. А, така. Обясни. Старите дистолетки. Значи, Георги Димитров, самите. Вървяха в цял свят. На всяка е може да биниш. Има нататък. Вие го това е. Е, това. Той може да е вървял цял свят, ма ти не може да излезеш да го покачиш, бе, човек. Можеш да си да може да излезеш. Къде може да излезеш? Отваляш с уравката и къде идеш от Турция, отваляш. Так! 10 лева си, 10 лева. На всяка не може да излезеш. Обезпечена блокнота за злато. 86 година, аз съм по... Аз съм по... 86 година съм по... Париж. Еми, да ти преш, бабка си? Майка или баща? Ама къде не може да си? Да ти преш нос! Тя била от други прехорни два пака на ниско! Да, с това е! Ти ще изкажи и лека вече! Това да кажа, чао! А здраве! Е, за сега чао, бе! Банда, аз тук що се пибра? 6:20. Не съм прекалявал тази вечер, няма смисъл. Утре... Утре полета. Утре е полета. Вълнувам се. То кой не би се вълнувал? Прибирам се. Прибирам се за много кратка почивка, за жалост. Но това е положението. След това, като знам, още 3 месеца трябва сега. Но... Знаете, харесвам си работата. Работя с огромно желание и не ми пречи.
нали, по някой път ми се иска да, нали, да си бъда в България, но когато съм си в България, си задавам въпроси, ми по-хубаво ми е на работа и какво да правя тук, по-добре на работа и така, нали, носталгия. Не съм прекалял тази вечер, нямаше смисъл. Пинахме, хъпмахме, кавърмата на бат Тишо беше един път. Един път беше наистина. Сега трябва да зареда телефони. Трябва да зареда батерии. Сега имам две заредени батерии. Взех на племеника ми едно екипче. Много яко. Ще му стане, няма начин. Надявам се. А, ще му стане. Няма тениска. Вие видяхте, не? Ще му хареса със сигурност. Много се вълнувам, утре ще му я подариме. Ще го снимам, разбира се. Е, банда, какво? Това беше за днешния ни ден тук на паркинга. Нищо особено. Хапка, пика, лафма без колегите. Но това е смисъл. Утре ще бъде пак, ще си правим закуска. Ще се оправаме леко по леко. Но ще снимам, нали? Обещал съм ви. Най-вероятно може и заминаването да го снимам, защото миналата година не съм го снимал заминаването. А ще е хубаво тази година да снимам. По принцип прибирането не е чак толкова интересно, защото, нали, нали, всички след празници, махмурли, безжелание, остават семействата си и не е много, нали, за снимане, но ще го снимам за вас. Това толкова. Аз си една... То не е Рексона, но прилича на Рексона. Ето вижте и капачката. Да, няма значение. Бъдете живи и здрави, банда. Дайте палец на това видео, ако наистина ви харесва моето съдържание. Щом сте стигнали до тук, със сигурност сте мои хора. Благодаря ви, за което, за вас го правя, да видите нашия начин на живот. Различен и странен за някой, но това е. Нямаше аспект. До нови срещи, до следващото видео. Ще се видим отново.